Тръгвай, закъсняхме, сега ще ми кажа. Майко! Бързо бе, закъсняваме! Ей, Анди! Чакайте ме, забравихме Анди! Анди, бързо! Анди, спи още бе! Дай! Анди! Не! Анди, аре бе, че закъсняхме бе! Аз го фащам за крака да... Айде! Става време за Друг път! Стой! Не е сега момента да затваряме вратата!